Здравейте! Днес е 27 февруари. На терасата сме и разопаковаме 50 литра зеленчуци. Но това не са зеленчуци, това е компост. За съжаление февруари и продължаваме с разсадите. Днес ще правим разсад от кориандър. Това са семена за кориандър, такова нещо съм правил преди. Ще видим как се получи. Ще правим разсад от халапеньо. Това са семенца от халапеньо. Ще ви покажа и предишните чушки. Турското халапеньо, чушките джелепон, как се развиват. Тя ги съдих преди, може би 2 седмици вече. И ще насадим още бакла, защото никога няма достатъчно бакла. Това, в което ще седим, както винаги, почти винаги в канала Градината на Цани, ще седим в картончета от тоалетна хартия, свити отдолу като кашонче, защото после не се налага да ги вадите и да тормозите корените, просто ги слагате в почвата. Ще започна с 4 картончета с кориандър. Ето тук съм ги сложил, но това е за пренасяне и после ще ги сложа на изключително интересно място, където има миналогодишен разсад от чесън. Кориандърът се седи плитко, около 2 см пише на пликчето и в интернет видях така. Семенцата предполагаемо съдържат по 2 растения в себе си. Това ме съмнява доста, но така не че ще насъдя 4. Все още не знам дали ще ги бера като малки или като големи. Ако реша като големи, ще ги намаля до 1-2 растения на картонче. Ако реша като малки, 4 е идеално. 4 на картонче, общо 16. Ето как изглеждат посадени. Остава да ги затрупам с още компост и да ги полея. На тяхното пликче пишеше, че може да се съдят още в февруари, което ми дава надежда, че са толерантни към студ. Също така в интернет пише, че най-големият проблем при отглеждането на кориандър е жегата и това, че пуска стъбла и цветове, което е добре. Аз сега ще го държа на студено, поне в началото, защото отива при миналогодишния разсад от чесън. Ще си кажете, как така разсад от чесън? Кой ненормалник прави разсад от чесън? Ами, това е защото искам да отгледам чесън не просто от скелитки, а от скелитчета. За сравнение, ето тези големите листа, големите стъбла, като ето това, са от скелитки. А ето тези малките, които приличат на гадни треволяци, също са малки чесънчета от скелитчета. Не от главите на чесън, които бяха под земята, а от нещото подобно на цвят, което пуска, но то не е цвят. Все пак това ще отиде в градината през идните дни, понеже целта не беше да го стискам тук с месеци, но това е близо 4-месечен чесън. Включително скелитчета. Скелитчетата няма пуснат хубави глави. Тази година ще имат малки глави в най-добрия случай. И когато ги насъдя до година, вече ще има глави с, да се надяваме, 4 скелитки всяко. Тъй, че това е много продължителен проект. Може би 3 или 4 годишен, докато не стане голяма глава, ще трябва да ги вадя, да ги отглеждам и да ги пренасаждам. Ето къде идва кориандъра. Абонирайте се за канала, за да видите какво ще стане с него след няколко седмици. Халапеньото се седи на около сантиметра дълбочината и че кутийките са малко по-пълни. Ще слагам по 3 семки, като най-вероятно ще ги намаля до едно растение на картонче, за да мога просто така да ги слагам директно в лехи после, в градината. Оказва се, че тук може да се събере още едно картонче. Кой би предположил? Точно така аз, защото се сетих и опитах. Сега ги затрупвам и ги посявам и тях. Те обаче ще стоят вътре до парното. И като казвам, че ще ги сложа до парното, не трябва да забравяте нещо, което аз забравих и направих малко беля. И това е, че през първите няколко дни може разсада да стои на тъмно, защото така не, че той няма листа, не е поникнал, няма значение дали е на светло или не. Обаче, после много бързо почва до значение дали е на светло и се оказва, че аз това малко го оплесках и едни домати пострадаха. И сега ще видите. Ето ни вътре на топло под лампата. Бях обещал, че ще покажа чушките джелепон. Това са чушки джелепон, такива се продават в Kaufland и в T-Market. Аз събрах семената от тях и ги посадих. И изненадващо дълго време отне, но доста от тях поникнаха. Приличат на халапеньо, затова си губим, че са турският джелепон. И подозирам, че просто имате било преведено няколко пъти и така се е получило. А иначе, ето това с доматите трапезица. И някои от тях просто увехнаха от тъмнината. Други, които бяха в по-светлата страна, са още живи, тъй че най-вероятно просто ще сложа нови семенца в тези кутийки. Все още има време, все още имам семенца. И ето тук идват и тези чушки. Това, което се чува през част от видеото, е нашият бъдещ градинар Мишо, но за съжаление Мишо ще може да се включи чак на следващия разсад.
Кажи здрасти, Мишо. Последното нещо, което ще насадим днес е бакла. Изглежда ето така, когато е сушена и готова за садене, но иначе това е бобово растение, което изненадващо не е увивно, но има обвивка. Това най-външното кафявото по принцип се обелва при да се яде. Някои хора имат непоносимост, но ние тествахме миналата година. Яде се, става, има вкус на боб. И е различно, понеже ниско, не се нуждае от колове, не се нуждае от нищо подобно. И е интересно. Ако искате видите как расте бакла, или се абонирайте за канала, за да видите в бъдеще какво ще се случи с този разсъд, или вижте по-старите клипове от миналата година. Самата бакла се седи много надълбоко. Аз съм виждал хора да седят на 10-15 см дълбочина, което според мен е скандално. И очевидно моите картончета от тоалетна хартия не са толкова дълги. Обаче миналата година ги седих на около 3-4 см. Горе-долу ето толкова дълбоко, доста по-дълбоко от всичко останало. И се получи. 12 от 12 поникнаха и можах да ги разседя в градината. Тъй че действам и сега така. Ето как изглеждат вече нагласени в картончетата. Затрупвам и поливам. И поливам страшно обилно баклата, защото те като са по-надолу, трябва водата да стигне до тях и това направо ще го наводня. Ей, така, сипваме, супер смело сипваме. Докато поливам, да кажа, че имам едно записано видео от преди 2 седмици от градината и може би ще го публикувам днес или утре. То е малко старо, но е най-актуалното, което имам и може би още този уикенд, ако не вали много, ще мога да отида и да се снема нови кадри, за да видим там как се развива насадената грах, репички, листно зеле, листно цвекло и какво ли още не. Включително да поизрежем малко аронията и малините. Тъй че очаквайте скоро такова видео. Благодаря ви, това е за днес.